Най-доброто е пациентката максимално бързо да се раздвижи и лека по лека да се връща към нормалния начин на живот. Това е нещото, което и подпомага тя да се възстанови максимално бързо. Относно медикаментите, единственото, което се прилага фактически, когато си отидете вкъщи, това са обезболяващи, а обезболяването зависи от вашите субективни нужди. Тоест, ако имате болката е субективно усещане и ако имате повече болки, е добре да се обезболявате адекватно, така че да имате възможност да се движите, а не да се залежавате вкъщи. Това е идеята. Няма специфичен медикамент, който да ускорява съответно възстановяването, но комплексна суплементираща терапия, т.е. витамини, минерали, богата на микроелементи, храна, разбира се, това е най-доброто. В първите, може би около седмица-две след оперативно родоразрешение, препоръчваме да не се консумират газообразуващи храни, нещо, което е много важно, тип боб, зеле, леща, т.е. първите няколко дни след раждането, по-скоро супи, по-леки храни и така нататък и постепенно вече да започнете да се храните с каквото пожелаете, но да избягвате тези храни, защото образуването на повече газове чисто субективно биха ви причинили дискомфорт.